Здрасти хора, как сте? Искам да ви кажа нещо супер важно за те неща, които качвам. Извинете за те неща, че до сега не съм качвал, но просто имам малък проблем. Без да искам да играх, настигнах до Ender Dragon, тръгнах да го бия и ми крашна Майнкрафта и рестартнах компа, после като натиснах, после просто иконката ми за Майнкрафт я нямаше и нямаше никакви данни за Майнкрафт. И не съм сигурен дали ще мога пак да качвам на Майнкрафт. Но аз скоро ще купа нов комп, на който ще си сваля Майнкрафта и се надявам да мога да качвам на него. Не е скоро де. Всъщност след един месец, когато ми е рождения ден. Ще си взема специалнията и ще си купа някакъв лаптоп. И така. Пишете ми в коментарите какво искате, на кои игри искате да правя клипове, защото това просто е най-важното, което ще правя. Ще качвам клипове на игри. Аз ще правя геймплей и коментар. Той ще играя и ще коментирам. Ще правя геймплей и ще коментирам играта. Ако искате, мога да направя някаква поредица. Не знам каква ще е, но някаква поредица, където да показвам различни игри онлайн и така нататък. Не знам какво искате. Но така. Кажете ми, пишете ми в коментарите какви игри искате да качвам, просто искате ли да продължавам да качвам, защото не знам. Защото това ще е основното, което ще правя. Ще правя геймплей. И ако искате да видите едно нещо, ще показвам различни игри. И не знам. Просто ми пишете в коментарите на какви игри да качвам. Това е основното. Това искам само да ни кажете. Добре. Това беше от мен. Аз ми Майнкрафт и чао!